Здравейте! Аз съм Херо Мустафа, новият посланник на САЩ в Bulgaria. А това е моето семейство. Здравейте! Спругът ми, Равниш, и дъщерите ми, Ариана и Ашна. So are you going to do the whole video in Bulgarian? I've only taken 3 weeks of Bulgarian, but I'm going to give it a shot. Awesome! За нас е чест да представляваме Америка в тази красива страна, известна с богатата си история и култура. С нетърпение очакваме да опознаем удивителната природа на България. Ще се радваме да се запознаем с българи от всички краища на България. Впечатлена съм от хилядолетната история на България, от магията на фолклора, от силата на българския дух. Пристигам на тази позиция с 20 години опит по дипломацията. През цялата си кариера съм се занимавала активно с енергийната сигурност, върховенството на закона и антикорупционните мерки. Искам да работя за задълбочаване на партньорството ни и за развитието на американските инвестиции в България. Вярвам, че като партньори и съюзници в НАТО, България и САЩ са посилни заедно. До скоро!